Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и това е моята приятелка Сиси. Здравейте! Днес отново ще играем Prop Hunt или Call of Duty Cold War. Какво е това? Накратко, виртуална криеница. Както виждате, ние сме с оръжие сега, ще търсим да убиваме предмети и след това по-интересната част, ние ще бъдем предмети. Да. Си, за тебе кое е по-забавно? Да търсим предмети или ние да сме предмети? Ами ние да ги търсим, според мен. Вижте каква противоположност. На мен харесва ние да ги търсим, а на мен ми харесва аз да бъда предмета и да се крия, да ги правя на луди. Така, на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може долу-горе да се ориентираме предметите къде се крият. Абе, останете до края на клипа и ще разберете. Не ме интересува, ще стоиш, ще гледаш, бе. Ами ще гледаш. Вземи там едни пукънки една кой, стига се прави на интересен, какво ще стане да не изгледаш клипа? Спочини малко и това е. Е, да? Да. А, така. Кошо скролва шортс, бе, само. Ай, стига шортс, прави тук гледаме. Или тикток, мигток. Да. Ето, чухте първото посвиране, дойде някъде от тук, между другото вече останаха 4 предмета. Те са 6 общо. Я вижте тук каква уникална гледка има. И да бяхме там сега. Да, сега едно сме обанско сега. Да. Я гледай какво става. Абе да не се разсейваме, да търсим. Джани, как можа да паднеш? Това не ми се беше случвало. Продължаваме да търсим предмети, нищо, че ние възкръснахме. Няма, спокоен. Ние сме Jesus Christ и не умираме. Между другото, този мап е малко труден, понеже предметите доста се скриват. Да. Ето го предмета, ела тука, куче! Ела тука! Ко стана е контейнер? Варелче, ко стана? Ко стана е? Има ли, няма ли? Ето тука тази красива гледка. Пак се разсейваш си! Стига с тези красиви гледки. Еми... Аз съм жена, Джани, какво очакваш? Гледам най-красивото като мене сега. Да, ето пак. Разсеях ли те? I'm sorry. Разсеяваш му с красотата си. Ем така. Мъже, никога не играйте с приятелките си. Разсеяваш ли ви губят точките? Да знаете, аре бе, остана един предмет където... Но пък се чувствате добре, нали? Да. Така. Мога да ви вдигна жените ви самочувствието. Така примерно. Е. Така е. И че да се мотивираш, още повече да играеш. Не знам къде толкова не почвам да се измерям. Я да хвърлим една гърната тук. И аз да чухаля. Няма никой. Тук има доста предмети, да кажа, може да е стол, може да е вентилатор, може да е една печка така с релтани. Да. Може да е варел, който убихме. Може да е такова бяло, само че сега не е. Обикновено и тук много се крият. Обаче тук няма сега. Между другото има минута и 9 секунди до края на рунда. Ако не убием, ще загубим резултат. О, не. Резултат е 0 на 2. Сега ако изгубим и ако не намерим този един предмет, 6 човека, губим рунда. Какво беше това? Някой хвърли граната на случай. Ама дали предмета хвърли граната или някой от нашите хвърли граната? Ама имаше наблизо наш човек. Може да от нашите. Да, аз тук е някъде свирване на да, и аз го чух там. Нека да скопнем. Аре бе, къде си бе? Къде са криви бе? Мишка. Печелихме. Сега нещо сме предмет, ето вижте как го убиха кучето. Да си пие на малко вода. Вода? Джани, уиски ли пиеш по време на игра? Не. О, какъв е тоя предмет, бе? Това... Кво е това, бе? Това хладилник ли? Като гардероба, ма такива... Чакай, ще сложим едно тук. Може да оставяте така клонинг, скъпи приятели. Имате право на 3 клонинга и имаме право на 3 смени. Съответно, какво означава? Сега сме тоя шкаф ли, кое това деда знам. Като натисна копчето да се сменим, се сменяме на друг предмет, но той е на случайен принцип. Ей, колегата, вижте го! Да. Кашонче. И той се скри близо. Колега! Трябва да гледате да се сливате. Значи.
един от нашите умря, то още не е почна. Деца вика и се е почна. О, не, обаче тук виж мога да ни стрелят и отзаде. Не са крив мене, бе! Педерас! Гледай го. Ще взема да те убият заради него. Да. Между другото е много лошо някой да е това, защото когато свирнете, свирвате по едно и също време. Бегай, мърш! Смяна! Рон! Рон! Смяна! Ай, дай, дай! Защеметяваща граната! Оставам клонинг! Бягай! Бягай! Е, тук! Е, там е тъмно! Е, тук ще скоча така във въздуха. Не, бега, той пак не видя! Не. Запърна така! Няма, Аз съм иранец, да знаете. Мога да имам 4-5 иранец. Значи да си кажем чао. Да. Айде, тръгвай. Айде. Айде. Така, да се съсредоточим в играта. Дай. Е сега тук моя мапа, е тук всичките предмети ги знам какви са, що са. Трябва да ги убил. Айде, тук спалнята си е тук, знаеш какво ще ти правиш, ата чешка ме. ЕТО! Расия са пак заред тебе си! Ама аз кога направя, че имаш развента на фантазия, не е мой проблем. Къде избяга сега тази възглавница? Поне да убия клонинга, да взема някоя точка. Гледай го къде го е легнал възглав... Това е клонинг, скъпи приятели. Това не е човека, който трябва да убием. Човека избяга, видяхте, че избяга. Е, на тя си им казва маршмело. Що цъкват маршмело, ама така. Това е кож за пране. За да ви е интересно, хубаво се запознаете с играта. Да, както чувате сега, на... има свирване някъде. От там го чух. Да. Да хвърля една граната, ето къде видим дали има. Ето там има някой! Има. Видяхте демиджа, който изписа. Само че къде е? Той сега може да дойде от тази страна. Ето къде го изненадам така. Само че не, той избяга вече нищо. Може да е тук в лодките, между другото. Да. Обаче не. Ах ти куче гадно. Къде избяга, бе? А, да не си. Този възглавница, ама не, не си. Я да видим на само. Натам. Натам се чува. Аха, ето пак е тук някъде се чува. Виж тия възглавнички да не са. Не, те тия не може да са такъв предмет. Е такъв стол. Не, те са по три на страна, ако има 4 стола, значи има. Тук човек, обаче дай да продължим насам, има 3 предмета за убиване. Е, такова може също да е. Кое даже не знам какво. Я да видим тук вече в... отдолу на кораба. Е, тук доста често се крият, понеже тук е тъмно. Е, тук по ъглите застават. Има някой тук. Има някой тук, обаче къде си куче ти? Я да хвърля се на граната. Не. А, ето го! Колегата го уби, браво колега. Останах още 2 предмета. Са много бързо. Да, така. Са Джани Светкавицата. Джани Светкавицата. Моб да Светкавица. Аз съм Моб Светкавица. Светкавица. Няма да продължим насам. Бегай бе, стига ма стряска така. Мъгли го? Как като призрак ти скача на пътя. Да, нахалник. Е, тук има някой въздуха, не. Я от тук. Е, тук доста често застават. То стол. Няма, а те колегите ти са тук. Между другото, остана само един предмет. Може да е такава ваза, може и да е такова свети, обаче това си е от играта. Затова трябва да познавате кои предмети, кой къде стои, за да може да се ориентирате къде да търсите. Е, тук вижте тази невероятна гледка. Между другото, играта е стара. Играта е направена 2020 година, обаче до днес днешен се играе. Виждате графиката каква е уникална, колко е реалистична. Много е реалистична. Ето го, ела тука, куче! А, защемечета! Ела. А, това е клонинг. Някъде тука ще... Дай му! Някъде тука ще ела, куче. Ей, че маят остава, деца вика 35 секунди. И го изтървахме. Да, деца вика, ние може да сме причината за загубата.
Последни секунди остават. Не, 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 много ще маят, много ще маят. Деца вика, ще изгубим заради нас. Да. Къде си, бе? Стол смотан. Глеб, той може да се е сменил вече. Зависи колко смени е използвал. Да. Може и да не се е сменил, може и да се е сменил. Не. Това е лошото, че не знае колко смени има. Не, край. Остават 3 секунди, деца вика. Ау. Take comfort, comrade. We'll beat them next time. Няма, ти е една студена кулача. Ето го, виж го, виж го къде е бил! А, не... Гледай, двама не мога го убият! Мой, те са калпави. Бах, ти са катките! Ова, ето сега ние сме предмет, мен е това макефи. Добре, това е диспенсър за вода. Диспенсър, пенсър. Така, аз мисля да направя така. Да го завъртя и така и да оставя един клонинг. И да се залепя за този клонинг. За да изглежда като някакъв шкаф от кухнята, де да знам. Да, ама е върху плота. Си ти върху плота, шкаф е, нямаш ли? Имам над плота, не върху плота. Но то и аз нямам си върху плота. Еми тук аз? Перица, да искаш да е тук. Но можеш да е точно до плота да го паркираш. Ама така, като влизат от вратата ще не виждат. Те ли? Да. О, някой идва. Виждате как изписва плюс 50 стил Alive, това ни дава точка, че сме останали живи. Не, беги от тук. Всъщност наистина по-добре е ти да си бъде. Значи вече сме на едно место. Да, вече сме на едно место. Е, бегайте от тук, бе! Има напрежение, има много напрежение. Просто. Защото вдът и най-вече когато те видят... Да, трябва да бягаш бързо, да се сменяш бързо. Между другото, сега оцеляхме, това е добре, че тези двамата не ни видяха, което означава, колегата мина, което означава, че сме долу-горе добре скрити. Следващото свирване е след 6 секунди. Айде, махай сам. А, така, куче е долу. Аф, замириса на краката, осни си. Знаеш колко е просто, дори ни забеляха. Е, паса, добре. Още един от нашите умря. Когато изпише това горе лей лоу и излезе тази значка или нещо такова, това означава, че някой от нашите умря. Останахме 4 предмета, 19 секунди до... Следващото свирване. Добре, бе! Виж сега, тия са 177 ниво, 49 ниво, аз съм 50 ниво. Те трябва да знаят, че тука няма такъв предмет. По принцип играта няма как да постави там такъв предмет. Те толкова бързат джан явно да намерят. Да. Затова се случва така. Между другото, резултата е едно. На едно. Бегай, куче мръз. Той не ме видя, бе. Ама той не той видя. Оля, аз съм. Стой! О, да! Коста, бе! Бърчет! Е, бах ти тапака! Че добре сме? Да. Даже гледай, не сме изравнени. Чакай да си го направя. Да? Както трябва. Ето така. Е, не, не, те не сме само тъпи. Е, не, бегай тук, куче. А лошото е, че си използвах за шемес. Лошото е, че си използвах за шеметяващата граната. Имаме по една такава граната на предмет. То, какво прави там, ме? Пикаеш ли, бе, брат? Дигнахме ниво. Дигнахме ниво, станахме 51. То, какво прави, бе? То, събъгна нещо. Още един от нашите умря. Останахме трима. А то... Жука се... Добре, бе, свирвам тука, бе, абе, вие глухи ли сте, кьорави ли сте, бе? Останахме само двама. Аз и още един колега. А то с още ли е там? То с нищо заби, верно. Има 45 секунди до края на рунда. Останат малко секунди, ще се раздвижа малко да ги жегна. Понеже се използва гранатата. Да? Няма. То се събуди между другото. Махна се. Направи някаква пауза. Да, отиде да пикае. Еми те е да изчурка чурката.
Я натискам смяна. О, не, то предмет е много. Пак смяна. Добре, възглавницата е. Добре, останахме единствени живи. А, така. Трябва да оцелем до края на рунда, който е след 4 секунди. О, добре, зад той. Да, обаче аз имам и зашеметяваща граната някак да му бе. Сега, кой ще е най-добър играч? Нека да видим. Разбира се, че аз. Best Player, BMW 4.6. А, така. Това ми носи допълнителни точки. Сега, както виждате, резултатът е 2 на 1. Ако спечелим този рунд и убием всички предмети, печелим. Печелим. Имат 12 секунди да се скрият. Ой, какво правиш? То са раби. Да. Колега. Аллах, да. Дайте палец нагоре за това клипче. Както аз давам в играта. Ето така, палец на... Аре, добре, почнахме да търсим. Между другото, Павел Колев имаше една такава песен. Палец нагоре. Палец нагоре. Павка, ако гледаш този клип, не става. Ако видите останалите епизоди, ще ви е много по-интересно. Да, трябва да се запознаете с играта и предизвикам всеки, който има PlayStation 5, да си купи! Ела тука! Това е само да гледаш сериала, ама от някъде да го почнеш. Да. Между другото, аз откъде разбрах тази игра? От един дългокоско италянец. И по принцип съм FIFA фен, обаче като видях тази игра, направо съм бял косъм. Да, размътих се там. Направо станах яйцо. Яйцо, да. Направо станах друг Джани. Да. А по принцип, хора, аз съм с него от 7 години. Голям запалянко е на футбол. FIFA. Но не съм го виждала толкова влюбен от друга игра. Аз съм най... Струва се да гледаш. Най-големия провал за FIFA. Изоставих FIFA-та. Не си... Еми, по-добре, както са казали хората, не става да тъпиш на едно място. Трябва да смениш на положението. Няма да хвърлям тук една гърната, добре, там няма никой. Всяко зло за добре. Е, виж ця, ора, аз... Аз пак си играя FIFA, ама тази игра... Тази игра най-много е игра. И най-вече е по-различна, всеки играе FIFA, пак тая, като е американска. Е, възглавницо мръсна гадна долна! Оле за шмецата, нали? Да. Е, гое сега се остана на стол. Дай му, дай му! Аре, бе, човек! Колко пъти има? Ела, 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 ето ти граната, като искаш за шмец. Давай, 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 давай! Колега, убий го, убий... Абе, тъпи ли сме, бе, брат? Как не мога да убием един диспенсър 5? Човека, бе, брат! Ти си че много успешно. Диспенсър, ми, диспенсър за вода. Убихме ли го сега, не мора? Добре, поне да убия клонинга. Това е клонинг. Носи точки. Да. Така че правете го. Ей, тук беше в джакузито, ето. Ето това ма е клонинга. Джан искам на джакузи. Ето на джакузи, ето. Айде, влизай, топло ли е? Студено е. 500 лева съм дал за, то, за това джакузи си ти е студено. Пак се оплакваш. Виж, тук направих ремонт. Лед светлини, мед светлини. Ето. Ела, ела. Ето та куче мръсно. Видя ли, че то убих? Видя ли, че то убих? Дете ми избяга. Този то остана един предмет, между другото. А Джани, берете ли аз съм? Болна съм. Та е ли? Ще ти купя вафла чудо. Благодаря, ясно ти. А ти бе от това, вафла чудо, знаеш колко е скъпа. Левче, лев и 10 стотинки. Ими левче си е левче. Мале хора, тая вафла беше 80 стотинки. Да. Даже беше по-евтина. Но. Който е съгласен, че цените в България са прекалено скъпи, да сподели клипа. Точно. Ако не споделиш клипа си, галош обърнат. Жаваме за хора, които се бъртат като кучета работят. И накрая получават нижави стотинки, че после какво да си купиш, да ядеш ли, до фитнеса ли да си платиш, да излезеш ли на едно кафе, какво да правиш. Да. Накрая ядеш една вафла кукуруко и пиеш вода от диспенсър. Пестиш пари, да. Ти ми правиш. Между другото ще изгубим, остават 3 секунди и остана един предмет.
За жалост. О, такова! 2-2 е резултата. Да. Сега ние ще сме предмети, ако оживеем, печелим. По-интересно е да сме на спинка. Да. Айде сега да видим какъв начин се... О, маршмело ми се падна. Но не е снапи. То по принцип е такова с табуретка, диванче. Ще ми купиш ли маршмело? Да. Сега виж ти колко съм умен, скъпи приятели. Сега е тук, ще оставя един клонинг нарочно и ще скоча е тук във въздуха. Макар, че е малко рисковано, защото може някой тук отдолу да не види. Да, но пък така фокусът му за... за сърпоточава. Да, в другото... Ето, един от нашите умря вече. Което не е добре. 20 секунди до следващото свирване. Чакам. Има... Хубавото е, че имам още две смени и зашеметяваща граната. Само че и за мен е лошо, че тук малко не виждам, ето така и някой може да ни стрелне отдолу, още един от нашите умре. Какви сте? Чувам някой. И аз чувам. Е, виж какъв е прос! Фокуса му ти се там! Да, не се обърна назад. Е, ама ти колко си хитро, колко си умно. Аз що съм с тебе, ето? Смисъл на сила. секунди до следващото свирване и 3 минути и 3 секунди до края на рунда, ако спечелим печелим. Как са толкова с хитарите? Айде, айде нам... О, много гадно свирнахме силно. Още един от нашите умря. Куршум пред нас ли прилетя? Не, някой хвърли граната и от... Някакви Брата. Частици такива, да. Падна тавана буквално. Виж, има стърготини или какво са това, паркета падна тавана. Да, дърво. Дърво. Ууу! Така много се вижда, обаче пък трябва да гледам от тука и от тука трябва да гледам. Ето го свирването, доста гаден момент за свирване, защото чувам, че има... Не, не дай да... Яни! Видята! Бягай, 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 бягай! О, не, то сгадня предмет. Не, зашеметиха ме. Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! А, така ще се въртя като въртолет. Като въртолет. Влезай, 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 влезай. Ето тук. Не! Не! Няма. Изплачи си го. Изплачи си го. Я досах се, скъпи приятели. Това е края на клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако не харесате клипа и не го споделите, да ви умре вафлата. Това е отвън. Си кажи чао, защото съм ядос. Чао, до нови срещи. Абонирайте се за канала. Харесайте, споделяйте. И ще се радваме, ако ни гледате пак.